Светът на приказките. С бели и закачки, но винаги юначни. От Пламък Искрен. 3 глава. Непознатият пред входа. Петьо и Галя чакаха Искрен, ядейки слънчогледови семки. Съседката от 3-я етаж ги гледаше накриво. Често след децата оставаха люспи на земята. Беше приятен юнски ден, подухваше лек вятър, а черешата пред входа примамливо подканяше минаващите близо до нея. Но Петьо и Галя се бяха наситили. Искрен живееше в вход. След малко осанката на светло-кестенявия мълчуган изплува на хоризонта. Но не беше сам. След него вървеше кафяво черно куче, достигащо на височина някъде до коленете му. Беше пред входа и тръгна след мен, обясни с пристигането си Искрен. Как ли се казва? Зачуди се Галя. Нека му измислим име. Какво предлагаш? Попита Петьо. Дядо ми имаше куче на село, викахме му Богдан. Нека го наречем така. Добре, а сега да му намерим храна. И Петьо стана. Къде тръгна? Едновременно изстреляха Галя и Искрен. За храна, нали ви казах? На 300 метра от тях имаше ресторант. Когато стигнаха, сервитьорката отсервираше пълна табла с чинии. Може ли да ви помолим да ни изсипете остатъците тук? Петьо държеше кесия, извадена от джоба му. Девойката се подволми за миг, после взе кесията и изсипа остатъците от 4 чинии в нея. Имаше и кокали. Много благодарим, рече Галя от името на всички. На път за връщане децата съзряха отдалече среден на ръст мъж в тъмни дрехи да стои пред входа. След малко бабата от 3-я етаж му хвърли чанта от терасата. Мъжът я взе, погледна набързо в нея, отправи някаква реплика към съседката и замина. Имаше нещо странно у него. А и никога не бяха виждали баба Невяна да дава каквото и да било на когото и да било. 3-мата приятели тръгнаха след непознатия, внимавайки да не ги забележи. Криеха се зад входни стъпала, стени на блокове. Кучето Богдан ги следваше без да издава звук. Сякаш бе наясно с секретността на мисията. След броени минути загадъчният мъж се качи в лека кола. Ами сега! Възкликна Галя. Близо до тях, опрял лакът на прозореца, таксиметров шофьор четеше вестник. Карай след червения форд, нареди на шофьора Петьо, щом 3-мата се качиха отзад. Богдан остана скрит под краката им. Пари имате ли? Искрен извади 5 лева и му ги показа. Имаше още толкова. С тях трябваше да купи лекарство за дядо си. Не след дълго червеният форд спря пред жилищен блок. Искрен отвори вратата и бързо излязоха. Ей, а парите? Викна водачът. Децата хукнаха, а Богдан след тях. Скриха се зад паркиран микробус. Човекът с чантата на баба Невяна влезе в един от входовете. Опасно е да влезем, ако ни залови, обади се Галя. Ти стой тук. Това не е работа за жени. Ние ще се оправим, отвърна и Петьо. Снимай колата му, добави. Вече го направих, още като се качваше. Снимах и него. Ние жените мислим бързо. Петьо я погледна, но не каза нищо. Шмугнаха се с Искрен във входа. Асансьорът се движеше, спря на 5-я етаж. Качиха се и те в него. И 2-мата си мислеха, в кой ли от 3-те апартамента на етажа е влязал съмнителният мъж. Не бяха забелязали Богдан, когато се стрелна след преследвания и вече ги чакаше на етажа. Стоеше пред една от вратите. До тук добре, а сега? Искрен погледна към Петьо. Стой на стъпалата между този и горния етаж. Така ще можеш да следиш без да бъдеш забелязан. Аз ще дойда след малко. Дай ми 5 лева. Наблюдателният хлапак бе забелязал магазин за алкохол и пакетирани стоки. Знаеше, че на подобно място ще намери и пиратки. В началото продавачът му каза да се разкара, че не продава такива артикули. Така ли? Да извикам ли братовчеци, на когото сте продали? И да звънна на ченгетата да им обясните защо сте му ги продали. Накрая Петьо излезе с 3 пиратки, за които не плати и стотинка. Продавачът просто искаше да се отърве от него. А за палка
Петю си взе сам, незабелязано, докато му вадаха пиратките. Върна се на етажа, направи знак на Искрен и се разбраха. Искрен бягаше по-бързо, което определи ролите. След малко на вратата се позвъни. Непознатият, когото преследваха, отвори. Искрен хвърли набързо пиратка в жилището и тръгна да бяга надолу по стълбите. Ей, хлапе, сега ще ти щупя главата, щом няма кой да те научи на възпитание, говореше, гонейки Искрен. Петю това и чакаше, спотайвайки се на стъпалата между етажите. Влезе в апартамента и в една от стаите откри до вратата чантата на баба Невяна. Отвори я и видя парите. После бързо се върна в прикритието си. След малко ограбилият, не особено милата баба, се появи рогайки. Очевидно Искрен му се бе изплъзнал, но за това пък той нямаше да се изплъзне. 10-15 минути по-късно пристигнаха полицаи. Изкараха го с белезници. Петю дойде при тях и им каза коя е колата му. Ти ли се обади? Попита от високо полицайката. Да. Вече знаехме от баба Невяна, че мъж се е представил за полицай и е поискал пари, с които да помогне за намирането на сина й. Той е планинар и изглежда в момента е на място, където няма обхват. Затова старицата се оплашила и повярвала. Докато пътувахме насам, друг екип отиде при нея и научихме историята в колата. Браво на теб, ти си смело момче, но как разбра, че в чантата има пари? Следях го и зад един блок той я отвори и провери съдържанието й. Излъга Петю. И после го проследи до тук? Да, но не сам. Друг път не прави така. Много е опасно. И за теб, и за другите. И те ли са деца? Важното е, че е заловен, отговори Петю. Пред блока го чакаха Искрен и Галя. Точно преди входната врата крадецът щял да спипа Искрен. Тогава Богдан го захапал за крака, а Галя отворила вратата отвън. Кучето отнесло лек ритник от мъжа, понеже за късмет едва го стигнал с крака си. Героите, както може да се заключи от заглавието, са едни изключително щури деца. Много щури, много луди, но също така и са изключително добри. Помагат на всеки покрай удориите, които извършват. Никога не покусят на някого, който харесват. Загрижени са също така за съседи, за хората, които познават. Естествено се развиват, карат дори и възрастните да се замислят за своето собствено поведение. Части от книгата, които ще чуем от книгата ви, посветена така на белите. Основните теми са за така децата, които се обръщат към пакостите и в това включва, разбира се, и така това, което не можем да получим, но искаме да получим някаква форма на така кражби, пакости и, разбира се, предизвикателствата пред измамените хора с пари, което нерядко се случва и на нашите баби и дядовци, родители, така че защо избрахте да заложите тези теми в книгата? Върви една криминална нишка. Тя е до края, но не е във всяка глава. Самите послания, които изпращам, те са ненатрапчиво поучени. В смисъл, децата, развивайки се чрез своите преживелици, чрез приключенията, чрез, както съм написал, нали, те попадат на следите на престъпници. Самите читатели, виждайки как децата сами осмислят нещата и всъщност това влияние то да рефлектира върху самите тях, а не да им се казва прави това или не прави онова. Това е лош вариант. Те не са в детската градина, не са вкъщи, не са на училище, за да им казва някой какво да правят, а го правят чрез своите герои. Каква е стойността на парите за вашите герои? Това да си присвоят нещо, всъщност те не го правят, защото толкова не могат да си позволят дъвка или шоколад, или защото толкова много го искат, а просто за забава. Но тези умения всъщност после им помагат при тези срещи с представители на престъпния свят, да кажем. Печо е мозъкът на тайфата. Обикновено той е като някакъв сензор за престъпници.
всички штури идеи идват от него, но и всички решения как да постъпят общо дето идват от него. Галя и Искрен са не по-малко смели и са винаги са заедно. В книгата ви присъстват и закачките, но и измамите. Каква е основната разлика между тях и как така децата можем да ги различаваме? Парите, мили деца, не са най-важното нещо. С парите родителите ви могат да ви купят разни неща, но парите не могат да ви купят приятели. Парите не могат да ви купят любов. Парите не могат да ви купят близки други хора, като баба, дядо. Те не са в никакъв случай най-важното нещо. Може да минете и без една дъвка или без един шоколад. Много по-важно е прегръдката на мама, тати, на баба, на дядо, на батко, на кака. Те са наистина стойностните неща. Много по-важно е, когато отидете, ако имате село, при баба си, при дядо си. Много по-важно е те да ви посрещнат с набрани ягоди или череши от градината или от дървото. Вие самите може да се качите на черешата, да си хапнете хубаво. За измамите, вие сте умни лица, не се водете по това, ако някой ви предлага нещо, веднага да се подлъгвате. Ако има наблизо родител, той може да го погледнете за неговата реакция, дали той одобрява или не.